Никола Вапцаров. Той е един от най-изявените български поети, чиято поезия е изпълнена с патриотизъм и любов към родината. Част от неговите стихотворения са «Прощално», «Вяра» и «Пролет». Вапцаров се превръща в символ на ангажимента и антифашистката борба в българската литература, като стиховете му идеализират борбата за свобода. Стилът му толкова е надраснал тогавашното разбиране за поезия, че гениалната простота в стиха му се възприемала като липса на поетичност. Той е арестуван от нацистките власти поради участието си в антифашисткото движение и екзекутиран. Вечерта преди присъдата той пише последните си стихове: «Понякога ще идвам в съня ти като нечакан и неискан гостенин. Не ме оставяй ти отвън на пътя, вратите не залоствай. Ще влезна тихо. Кротко ще приседна, ще вперя поглед в мрака да те видя. Когато се наситя да те гледам, ще те целуна и ще си отида». Вапцаров е един от най-големите български поети. Наследството му продължава да вдъхновява бъдещите поколения.